Представете си поле край Плоцк, в началото на лятото на 1954 година. От портала на фабриката излиза машина, каквато никой в тази област не бе виждал досега. Тя коси, върше и почиства зърното за едно преминаване. Хората се събират покрай пътя, сякаш минава пътуващ цирк. Това е първият полски комбайн, но преди да стигнем до него, нека се върнем назад. До косата, до сноповете за вършеене и до жетварката, която нашите дядовци наричаха гърщувка. Днес ще разгледаме 10 машини, които са жънали полското зърно, преди моторът на Бизон да изреве по нивите от лиценза на съветския сталинец. През комбайните Вистула, чак до машина, за която малцина си спомнят днес, но именно тя е подготвила почвата за най-големия успех на плотската фабрика. Останете до края, защото последната машина в този списък е построена тайно, въпреки заповедите от Варшава, и именно тя е определила как са изглеждали полските жътви през следващите 30 години. Добре дошли в канала Пан Тракторзиста. Косата и сноповете за вършеене, полското село, 1940-те години. Жътвата започваше по изгрев и приключваше, когато вече ставаше твърде тъмно, за да се различи класче пред себе си. Мъжете вървяха в редица с коси, жените събираха окосеното жито в снопи, децата носеха вода. Ден след ден, 2, понякога 3 седмици, в зависимост от времето и размера на стопанството, една коса в опитни ръце окосяваше може би половин хектар дневно, същата площ, която комбайн днес прибира за по-малко от 5 минути. В зависимост от региона, тази работа изглеждаше малко по-различно. В Подлашие и Кашубия, където стопанствата бяха по-малки, жътвите бяха по-кратки. В района на Люблин, с по-плодородна земя и повече нива, те можеха да продължат цял месец. Косата трябваше да бъде добре наточена с точило, а ритъмът на косача не можеше да се ускори без риск от нараняване или увреждане на реколтата. Окосеното жито след това трябваше да се върши със сноп за вършеене, 2 дървени парчета, свързани с ремък, с които се удряше по разтланите на хармана снопи, за да се извади зърното от класовете. Зимна работа, монотонна, шумна, извършвана понякога дори през февруари, докато навън лежи сняг. Сноповете за вършеене останаха в употреба в полското село много по-дълго, отколкото би могло да се предположи. Още през 50-те години в много стопанства те стояха опрени на стената на хамбара, въпреки че фабриките вече произвеждаха машини. Заслужава да се спомене един обичай. Жената, която вървеше първа в редицата и задаваше темпото на цялата група, се наричаше пшодовница-водачка. Тя откриваше жътвата с тържествено рязане, за което се вярваше, че предсказва изобилието на реколтата. В края тя носеше в имението венец, изплетен от последните ожонати класове, украсен с ябълки и орехи, понякога с жив петел отгоре, следвана от цялото село в тържествено шествие с песни. Запомнете тази дума, тя скоро ще се завърне, но вече прикачена не към жена, а към машина, пшодовница. Първата полска жетварка. Плоцк, 1947 година. В фабрика, която германците няколко години порано бяха обединили за военни нужди, група работници, под ръководството на Аниол Урбански, се заема да построи жетварка, вдъхновена от американския модел Маккормик. Никой дори не мисли да проектира нещо от нулата. На 16 юни 1948 година е готов първият екземпляр в реален размер, изпитан успешно в продължение на 2 седмици. На 6 август 1948 година демонстрация в Гродков впечатлява толкова много министъра на земеделието Ян Домп Коциол, че той на място поръчва цялото бъдещо производство за държавните имения. Ражда се фабриката за жетварни машини. Още през първата година 600 екземпляра излизат от производствените линии под обозначение РЗС-5, но бързо получават ново име – пшодовница, директно свързано с народния обичай, а също и гърщувка, защото машината оставяше окосеното жито на купчинки върху платформа. С 2 коня тя окосяваше половин хектар на час, при ширина на рязане 150 см. Производството й продължава непрекъснато до септември 1971 година, като конструкцията й остава почти непроменена 23 години. Единствената по-съществена промяна е замяната на металното колело с гумено през 1963 година. Днес я срещаме основно в етнографски музеи. Сноп-вързачката и проблемът с връвта. Жетварката решаваше само половината от проблема. Снопите все още трябваше да се връзват ръчно, работа, която в големите стопанства ангажираше и 10 души.
Решението беше сноп-вързачката машина, способна сама да коси и да връзва снопа с връв. В края на 1950 година, в рамките на 6-годишния план, Полша решава да построи фабрика в Познан по проект на Московското бюро Технекспорт и с оборудване, внесено от Съветския съюз. Фабриката стартира през септември 1953 година. Първият и сериозен продукт, теглената сноп-вързачка WC-1, произвежда едва 15 екземпляра през първата година, но на следващата година това число скача до почти 1400. Следващите версии WC2 и WC3, продавани под търговското име Виелко Полянка в чест на региона, за десетилетия стават стандартно оборудване на държавните стопанства, кооперативите и земеделските кръжоци. Тяхната ахилесова пета беше специалната връв, необходима за връзването. Честите и недостатъци парализираха цели жътви машините, стояха неподвижни на нивите в очакване на доставка проблем. Увековечен дори във филм от режисьора Тадеуш Хмелевски «Не обичам понеделник». Повече от десетилетия сноп-вързачката от Познан работеше рамо до рамо с жетварката от Плоцк. Едната косеше, другата връзваше, а после идваше вършачката 3 отделни машини за работа, която днес извършва един единствен комбайн само за едно преминаване. Съветските и американските корени на комбайна. Преди в Полша изобщо да съществува комбайн, думата вече беше в обращение. Всичко започва през 1931 година, близо до Краснодар в Русия, където се изпитват американски комбайни Оливер, Холт и Катърпилър. Холт C36 се представя най-добре и на следващата година вдъхновява първия съветски комбайн. Сталинец С1 директно копие, от което според руски източници са произведени около 50 000 екземпляра до 1940 година. Неговата модернизирана версия С6 1947 пристига в Полша в големите държавни стопанства на възвърнатите земи, където нивите наследство от германските имения бяха обширни и правилни, особено в Западна Померания и Долна Силезия, където първите полски комбайнери се учат да управляват машина, за която само няколко години по-рано никой в тяхната област дори не беше чувал. Но С6 се приспособяваше слабо към малките, неправилни полски парцели и изискваше мощен верижен трактор, който в Полша липсваше. Затова вниманието се насочва към Сталинец С4, самоходен и по-модерен самият той копие на американския International Harvester IH-13S от 1942 година с 6-цилиндров двигател, хидравлично повдигане и хидравлично управление. Техническата идея тогава обикаляше света без граници и идеология от Америка в Русия, а оттам, под формата на лиценз, скоро и в Полша, внесен от СССР в началото на 1950-те години в количество, оценявано между 1500 и 1800 екземпляра, С4 отваря пътя към решението, което завинаги ще промени историята на плотската фабрика за купуването на лиценз за собствено производство. Един по-малко известен детайл. На бившите германски територии остават няколко комбайна на германската фирма Клас, основана през 1913 година в Харзевинкел, вече изобретила сноп-вързвача с връв през 1921 година и представила един от първите напълно функционални европейски комбайни – сноп-вързачки през 1936 година. Те бяха малко на брой и бързо излизаха от строя поради липса на резервни части, но именно те бяха, за кратко, най-модерните жетварни машини, стъпвали някога на полска земя доказателство за технологичното изоставане на Полша спрямо Западна Германия, която вече беше продала десетки хиляди екземпляра от своя комбайн Супер, достигайки дори до Канада и Уругвай. JMS-4, първият полски комбайн. На 14 април 1954 година от фабриката Марцели Новотко в Плоцк излиза машината, която официално открива историята на полските комбайни. JMS-4, с ширина на рязане 4 метра, представена по време на Първомайското шествие. Построена по лиценз на съветския Сталинец С4, който самият произхожда от американския International Harvester, 3 държави и 3 континента технически път се срещат в тази една машина. Тъй като лицензът не включваше двигателя, от първия ден се монтира полски 6-цилиндров карбураторен двигател с мощност 59 конски сили, произведен в Старахович, под ръководството на инженер Тадеуш Михалски и началника на прототипния цех Стефан Коласински. Машината се различава още от първия екземпляр от съветския образец в десетки детайли, включително опростена подаваща система в жетварната глава. Между 1954 и 1955 година са построени 340 екземпляра огромно усилие,
като се вземе предвид липсата на подходящи инструменти и технологична документация. Но раздробената структура на полското земеделие не беше готова за такава машина, купувачите липсваха, а машината имаше и технически проблеми с чистотата на зърното. Производството е спряно през 1959 година, след общо 1473 екземпляра. Въпреки всичките си недостатъци, JMS-4 научи полските инженери как да построят комбайн от нулата опит, решаващ за онова, което последва. Оригинален екземпляр днес се намира в Националния музей на земеделието в Шренява, близо до Познан. Вистула. Повратната точка. Още през 1955 година екип под ръководството на същия Михалски започва работа върху по-модерна машина, този път до голяма степен полска конструкция, основана на опита от JMS-4, а не на копиране на чужд образец. След 4 години работа, производството започва през 1959 година. КЗБ-3А, продавана под търговското име Вистула, в чест на река Висла, която тече край фабриката. Механизирана от JMS-4, оборудвана с полски дизелов двигател с мощност 75 конски сили, тя достигаше до 1,5 хектара на час и се изнасяше за Италия, Франция, Венецуела, Испания, Гърция, Сирия и дори Мароко, похвалена на земеделския панаир в Верона през 1963 година. Още през 1961 година фабриката произвежда 560 комбайна годишно и наема 1860 работници. Това е истинската повратна точка в тази история. Моментът, в който полската фабрика престава да копира чужд лиценз и започва да строи собствена машина, изпитана на практика. През 1962 година се появява КЗБ-3Б, оборудван с резервоар с обем 1,3 куб БМ, който заменя изтощителното ръчно опаковане в чували, голям напредък, който дава на Вистула вече познатия силует на модерен комбайн с високо разположен резервоар точно зад кабината. Именно тази версия, повече от първата, остава в паметта на земеделците като истинската Вистула. Любопитен детайл: освен полски двигатели, в Вистулите се монтираха и британски двигатели Перкинс, техните югославски лицензирани версии, както и испански двигатели Барейро, с доказателство, че централно планираната икономика, теоретично затворена за Запада, на практика се снабдяваше откъдето можеше. Един вариант заслужава специално внимание. КЗБ-3Р, оборудван с гъсеници на предната ос вместо колела, конструиран за жътва на ориз в блатисти терени. Успешно изпитан в Бразилия и Куба в края на 1962 година, той донесе на Плотск поръчка за 230 екземпляра колоритен пример за полски комбайн, построен по съветски лиценз, базиран на американски образец, приспособен да жъне кубински ориз посред студената война. Раждането на Бизон против волята на Варшава. В края на 1960-те години проект с работно название КЗС-4 цели машина с двойно по-висока производителност от всички досегашни Вистули, но петгодишният план за 1971-1975 година, тогава абсурдно, предвижда пълно спиране на производството на комбайни в Полша в полза на съветски внос. След 15 години работа, хиляди произведени и изнесени Вистули на 4 континента, инженерите в Плотск отказват да се примирят с това. Официално назначени за резервни части, те тайно продължават проекта си с подкрепата на изследователски институт от Познан от 1969 година нататък. Прототипът, който произлиза от тази работа, КЗЛ-3, се оказва толкова успешен, че става невъзможно да бъде игнориран. Същите власти, които искаха да закрият производството, сега искат да се подпишат под успеха. На 10 март 1970 година Съветът на министрите одобрява масовото му производство. На 1 септември 1971 година последната Вистула с сериен номер 19000 слиза от производствената линия, незабавно заменена от машината, която ще получи името Бизон, символ на полските жътви през следващите 23 години, родена не благодарение на централното планиране, а въпреки него. Тези 10 машини разказват един и същ път. От косата и сноповете за вършеене на нашите дядовци, през първата жетварка, носеща името на народен обичай, през сноп вързачката, борила се с недостигана връв, чак до комбайна по лиценз несъвършен, който научи поляците как да строят собствени жетварни машини. Напишете в коментарите коя от тези 10 машини ви е най-запомняща се, може би снимка от дядовците ви, разказ или екземпляр, който сте видели с очите си в музей на открито, и кой модел на Бизон бихте искали да видите в следващ епизод. Абонирайте се за канала Пан Тракторзиста, за да не го пропуснете.